Едно време масло. Масло ти казва. Група пенсионери от Шумен са на път да изместят водещите рап изпълнители в България с ново ултразвучене. Знаете, че пенсиите твърде са мизерни, а пък търговците алчни и модерни. Дират писани от месеца, хляб и майонеза, останалите 20 на фотосинтеза, на фотосинтеза. Знаете, че пенсиите твърде са мизерни, а пък търговците алчни и модерни. Дират писани от месеца, хляб и майонеза, останалите 20 на фотосинтеза, на фотосинтеза. Знаете, че пенсиите твърде са мизерни, а пък търговците алчни и модерни. 9-10 дни от месеца, хляб и майонеза, останалите 20 на фотосинтеза. Брачко, това беше яко! 10 дни от месеца, хляб и майонеза, останалите 20 на фотосинтеза! Много яко! Ще взема да изпратя този клип на Сергей Станишев или на Емилия Масларова. Да се повеселят хората. Нека. Колото да става. Бе, Рачко, събри. Така. Много хубаво е рапове, обаче нещо го избиваш на политика не е добре. Стига, Вашко е веселбата да продължава. Ние сме весела държава.